Намирам вдъхновение в всичко, което ме заобикаля и хората, с които живота ме среща. Аз, както ти казах, до ден днешен се боря с смирението и с търпението. Че нещата ще се случат, но няма да е толкова бързо, колкото на мен ми се иска. Аз започвам да изпадам в депресия. Буквално. Чувствам, че не предавам никаква стойност, че живота не отива на никъде и търся вече нещо ново. Търсиш да си срежеш клона и да поемеш нещо ново, като предизвикателство. В случая това беше най-буквалният пример. Срязах си клона, излезнах от комфорта си до степен, в която още се събирам. Пътувайки от вечеря в Москва до закуска в Дубай, беше вълнуващо, но изморително. И буквално ме заплашиха с един договор. Казаха, или подписваш връщането ти, или си аут. Ти какъв меседж даваш на цялата организация? Някаква, аз бях някакъв такава бунтар, глезена принцеса, какво ли на мен наричаха. Връщането ми в България беше момента, в който за мен аз си върнах обратно живота. И стига да имаш топките да поемеш отговорност, че това е било твоя грешка, дори да е било грешка на твоя екип, нали, в крайна сметка ти, нали, за това си лидер, за да поемеш удара от тази грешка. Виждала съм много лидери, които буквално се водят от собствено его и след тях е потоп. И дори сега, когато през нощта се събудя с някаква работна мисъл, което се случва вече много често от старта на моя предприемачески живот, веднага се затварям очи и се сещам за детето, което лежи в реанимация. Цялото увързано в датчици и тръби. И много бързо се връщам в реалността и си давам сметка, че има и по-важни неща. Започна една спирала надолу, която те влече и ти не знаеш колко дъно може да бъде това, докъде може да стигне. Нямаше ден, в който ти да не си удреш главата в стена. Имало едни, когато си казвам, Боже, днес нищо лошо не се е случило, днес беше добър ден. Да. Толкова беше зле. Виждаш, че гребеш през ада, но да продължаваш да гребеш, за да знаеш, че все пак трябва да стигнеш до отсрещния бряг. Това да си търпелив и да приемаш със смирение нещата, които не зависят от теб. Аз наистина искам да мога да вдъхновявам хората и да ги поощрявам да бъдат себе си и да търсят ръст, развитие. Добре дошли в поредния епизод на подкаста Mindset Power Talk. Както виждате, малко по-различно изглежда, особено за тези, които не ни виждат за първи път, разбира се. Това е лятното студио на подкаста и решихме да го изнесем на такова място, не само защото е красиво, а защото подкаста е насочен към личностно развитие, ментално здраве и всъщност нашата голяма амбиция и много силно желание е, слушайки този подкаст, да си давате сметка за някои неща, едно от които е как да балансирате себе си. В момента, в който го казвам, си давам сметка, че звучи малко като клише, затова ще го разкажа малко по-подробно. Идеята е такава, че живеем в доста динамични времена, много шум има около нас и всъщност това, което може да ни запази здрави, много често е една тишина, едно малко смирение, свързване с природата и задаване на въпроси, търсене на отговори. Неща като тези работят не за всички, но основното ни послание с този подкаст е да намерите това, което работи за вас. Аз съм Милена Хадживанова, психолог съм и се занимавам с това повече от 20 години. Смисълът на моята работа е да с хора или с организации, които имат желание за това да работим по посока на развитие на потенциала им. Така че този подкаст е естествено продължение на моята работа като психолог и всъщност с него искам да използваме подкаста като онлайн медия, за да стигнем до повече хора и темата за менталното здраве да бъде все по-популярна в България. Защото хора склонни сме да обърнем внимание на всяко друго нещо, но не на това как се чувстваме. И мисля, че не осъзнаваме достатъчно добре какви могат да бъдат последиците от това. Тук сме в живата природа, има мухички, има море,
всичко е толкова автентично, колкото искаме да бъде. В подкаста се срещам с хора, които са от различни сфери на живота, бизнеса, изкуство, спорт, които имат някакви постижения и заедно с вас ще можем, аз ще им задавам въпроси, с които не просто да чуя тяхната история. Смисъла на моите въпроси ще бъде да ви помогна и на вас, и аз самата да съм любопитна, какво в техния начин на мислене е различен. Какво тях ги прави успешни? Какво в менталната им карта, в нагласата им е онова разковниче, което прави разликата и което им дава шанса да успяват? Днес имам също много интересен гост, аз и ги подбирам винаги интересни. Този път е по-скоро в сферата на бизнеса. Срещахме ви доста с актьори, с спортисти напоследък. Сега имаме гост в тази област на бизнеса и след малко, когато камерата влезе и видите в кадър, ще видите една много крехка дама, крехка нежна дама, която е такава, според мен, от разговора, който имах, не само физически, но и много като чувствителност. И въпреки това, тя е била изпълнителен директор на GM на голяма компания, на Mondelez. След това е предприемач, управлява хора, управлява процеси и има куража да случва неща, които не са толкова лесни. Затова смятам, че не е маловажно да кажа, че освен всички успехи в бизнеса, тя има и три деца. Както виждате, това са доста писти, на които човек трябва да тича, да балансира. Затова ще ми е интересно да разберем много повече за нея, точно в тази посока, какво й дава устойчивост да бъде успешна на различните писти, в които тича. Тези и много други въпроси ще задам към Светла Елесова. Светле, добре дошла на плажа. Надявам се, че ти е приятно и комфортно тук. Добре заварила. Много благодаря за тази възможност, за възможността да съм на това място. Благодаря ти за формата, който правиш. Аз искрено вярвам в това, което ти се опитваш да комуникираш и да промотираш, именно Growth Mindset. Така че благодаря за тази възможност. Докато казваме още за мястото, и аз искам да благодаря на домакините ни тук. Намираме се на къмпинг Порто Елея, на втория ръка в Ситония, в Гърция. И сме тук в красотата и магнетизма на това място, благодарение на нашите партньори. Но това, което знам за мястото е, че има различна енергия и сега се надявам да пролечи в разговора ни. Преди да почна аз да ти задавам въпроси, има ли нещо, което пропуснах в представянето ти като фактология? Просто да зададем контекста, с какво си се занимавала, колко време? Мисля, че като цяло фактологията е нещо, което може в разговора да излезне, но да, повече от 20 години съм работила в корпоративния свят. Била съм в страната на тази част на бизнеса, която са огромните корпорации, които малко по малко катери стълбичката на кариерната стълбичка на успеха. И 2020 взех рязкия завой да влезна в другия свят на предприемачеството. Така че в общи линии това е от бизнес страна, от лична страна, да. Факт са трите деца. Трите деца са факт, виждат се. Да. Добре, какво в корпорациите ти допадаше все пак да останеш 20 години в тежка корпорация? Си има някои предимства? Да почнем от хубавото. Да, всъщност повечето неща са хубави неща и в крайна сметка въпрос на личен избор. Аз от самия старт на моята кариера никога не съм се замислила, някак си не знам защо, не ми е хрумвало да започна нещо собствено. Просто съм търсила работа. Спомням си как много държах да бъда в финансовата сфера, да стана аудитор, финансов аудитор. Слава Богу, и Вселената ме е пазила това да не се случи и поради съвсем случайно стечение на обстоятелствата, аз всъщност влезнах в корпоративния свят и то в големи компании, като Жилет, след което с закупуването на Жилет от Procter & Gamble влезнах в една огромна корпорация. Ти просто вървиш с течението, имайки
мисленето и подхода, че това, което правиш, всъщност ти харесва. Ти може да бъдеш толкова голям, може да направиш една позиция толкова голяма, колкото голям си ти като човек. Било то асистент, било то менеджер, било то управляващ регион. Така че малко по малко аз просто ти вървиш с течението, вървиш с... правиш нещата, които смяташ, че са правилни да ги правиш, устояваш своите принципи и стойности. И нещата се получават. Реално аз доста, на всеки 2-3 години сменях позиция. Те и самите компании са така устроени, че ти не можеш да стоиш повече от 3 години на позиция, защото ставаш, блокираш тази позиция. Следващия, който идва като кариерно развитие, може да го стопираш. Да. Така че това пък ме накара да опитвам всякакви неща, да живея и извън България, да се върна обратно после в България, да откажа да повече да излизам от България. Къде си била извън България? 5 години живеехме със семейството в Румъния. Фактически, когато Procter & Gamble закупиха Жилет, за мен тогава беше, аз бях много на старта на кариерата си, това за мен беше най-голямото нещастие на света. Аз виждах как компанията, в която бях решила да се пенсионирам, се срива, изчезва. А ти беше решила да се пенсионираш? Аз бях решила, на 20 и няколко. Да, чудесно ми е тук, ще си седа кротко на тази си позиция и няма нищо друго да ми се случи. Но всъщност не се получава така в живота и съм се научила след всичките промени, които се случват, и те самите американски компании много бързо сменят конюнктура, структура, региони. Това ме пък научи, че всяка промяна води до нещо много по-добро за теб като човек. Така че, отивайки в голяма, скачайки в голямата корпорация Procter & Gamble, колкото на старта бях изплашена, после си даваш сметка, че тя ти дава една структурност и невероятна възможност. Буквално 6 месеца след интеграцията ми предложиха да поема регион. И така се озовах в Букурещ. И всъщност спря да си мислиш за пенсиониране, спрях и че да можеш на една позиция да се пенсионираш. Но това си беше един дълъг път. Аз бях пък твърдо решена, когато пък тази компания ти даде структурност и знаеш по стъпки всяка година какво ще ти се случи. И аз бях сигурна, че след като си прекарам времето в Румъния, следващата стъпка ми е Женева, хед офиса. Вече имах конкретната позиция, вече си го представяхме, къде ще живеем, децата къде ще учат. И в един момент GM-а тогава идва и казва: съжалявам, а ти трябва да се върнеш в България, защото българския бизнес има нужда от теб. И аз казвам: абсурд. Няма шанс аз да се върна в апартамента, в младост. Какво ще правят децата? Къде е Женева, къде е младост? Не, това не става така. И буквално ме заплашиха с един договор. Казаха: или подписваш връщането ти, или си аут. Ти какъв меседж даваш на цялата организация? Някаква, аз бях някакъв такава бунтар, глезена принцеса, какво ли на мен наричаха. Трябва просто да спазваш това. Да. И така. Да, отнеми едно известно време и борба да си дам сметка, че всичко, което се случва, всъщност се случва за някаква конкретна причина. Да, това много хубаво, че го казваш, защото ние много често си говорим за промяната и за реакцията към промяната, която обичайно е резистентност. Нали? Да. Да, това е първосигнално реакцията. Има ли според теб, от твой опит, може ли да се научи някаква друга реакция, която е различна от резистентност, т.е. да си отворен, да очакваш по някакъв начин и да предизвикваш промяна? Определено. Определено. Даже аз вярвам, че това е задължителният елемент човек да прогресира във всякакво отношение. Ти как се научи? Как го извървя този път към приемането на промяната? Първоначално с външните фактори, компаниите, които буквално промените се случваха на година-две. Ще ти дам пример, когато отидох в Монделис, аз отидох на регионална позиция, компанията се казваше Kraft Foods. Да. В рамките на 6 месеца, аз този... компанията вече беше друго име, не се казваше Kraft Foods, а Монделис. Вече нямах този регион, тогава беше източна, Централна Европа, близък Исток Африка. Централна Европа премина към Европа, Западна Европа, и останах аз в друг регион, след което ми се наложи да смена и самата категория, за която работи. Точно в рамките на 6 месеца от старта до края нямах една устойчивост. Една. И първоначално страха е голям от тази неяснота. И от несигурността. От несигурността, да. Какво е следващото. Но ти някакси с тези промени се научаваш да си ги търсиш. Или се научаваш, или не.
Може би да. Наистина. Има хора, които не се научиха. Аз съм била свидетел на хора, които отказват да се научат, те просто си тръгват. Но истината е, че ти ако наистина се чувстваш комфортно и вярваш, че пътя, който вървиш е правилния път, в крайна сметка няма значение дали сега си нещо, което на следващата стъпка ще по друг начин ще изглежда. В главата ти може да си имал представа, че ще изглежда, ще бъда в Женева, да, ще подговарям за някаква голям регион или категория. Но всъщност връщането ми в България беше момента, в който за мен аз си върнах обратно живота и си дадох сметка колко невероятно е това. Така че промяната, аз се научих да я търся, което пък може би в един момент започнах сама да го провокирам. Добре, и казваш, промяната не е толкова страшна. Не, даже е наложителна. За да може човек да продължава да прогресира, да се чувства добре в кожата си, трябва да се променя, трябва да опитва нови неща. Дори момента, в който не си готов, не си готов за промяна, но трябва да направиш една допълнителна стъпка за да се случи. Най-по-добре е ти да я провокираш тази допълнителна стъпка, защото живота е като едно махало, което ако излезнеш от релсите, винаги ще се намери едно махало, което да те върне обратно. Да. То това звучи като книга, сега е много популярно, личностно развитие, книги, гурута, всякакви ресурси има. А за мен е по-интересно от личният ти опит, как си стигнала до това прозрение? В смисъл, имаш ли някой ментор покрай теб? Работила ли си с някой? Как стигаш до тия промени за себе си? Ох, Милена, много винаги съм искала да имам ментор, защото вярвам, че това е човек, който може да те предизвиква и да те коучва. Аз някак си не съм намирала подходящия човек. Отново казвам, просто съм разчитала съм на това какво се случва покрай мене, средата в която съм, възможностите, които бих имала напред. Това, че аз за около 2 години горе-долу изпълвам една роля, в която съм влезнала и вече търся следващото. Никога просто самата аз може би съм устроена по този начин. Искам просто да продължавам да върва напред. Дори това да означава коренно различна промяна от това, което вярвам, че съм силна. Някак си ставам, как се казва, твърда. Твърда, любопитна, сигурно, какво предстои. Да, не се страхувам от какво потенциалната заплаха и провал, това, което може да се случи занапред с това, което съм се захванала. И така. Темата за провалите много ще си я говорим, да, но да, нека да стигнем до нея първо през успехите. Добре, това е при регионалната ти позиция. Как се случи промотирането ти до GM? Когато започнахме, тези регионални позиции бяха напълно ново нещо. Никой в организацията не ги приемаше, регионалните позиции. Ти изпадаш в една много неблагодарна позиция, в която трябва да успееш чрез инфлуенсване да накараш GM-а на Русия, милиардния бизнес, да направи нещо, което ти вярваш, че ще е добре за бизнеса. В същото време, нали, трябва да можеш да работиш с търговските директори, идеите, които ти се опитваш да наложиш при тях, да ги представят те за техни, за да все пак да не нараниш тяхното его. Това са едни огромни... Тънки игри. И това са тънки игри, много различни културни разнообразни култури, от Африка до Русия, до Централна Европа. Всеки смята, че е уникален и неговата нация е уникална. И съответно, нали, тази роля беше наистина много предизвикателна. Начин, по който учиш, буквално е такъв стръмен хълм. Да. След което тези роли в един момент организацията, компанията каза, ние нямаме нужда повече от тези роли. Започнаха за пореден път да преструктурират. И близък Исток и Африка трябваше да минат към Азия като регион. И отново започнаха едни огромни брожения. Тогава се появи сякаш, не знам как, възможността аз всъщност да оглавя българския офис. При условие, че, което беше невероятен шанс. Все пак 2 години на регионална позиция, пътувайки от вечеря в Москва до закуска в Дубай, беше вълнуващо, но и изморително. Да. И другото е, че ти не винаги усещаш, че добавяш стойност на позицията, на която си, защото все пак си има един GM някъде този пазар и той решава в крайна сметка какво да прави. И ти винаги се чувстваш, че не си много на мястото си. И липсваше ми тази тръпка да имам екипа, да мога да стана сутринта, да им кажа идеята, да я развием и да я имплементираме.
И така, аз в момента, който ми се появи възможността да остана в България и да поема тази младост, позиция... Младост все пак. Да, вече бях в Панчарево. Добре. Имаше и житейската промяна в този период. И съответно, просто я прегърнах с две ръце, беше невероятен шанс. Добре, и GM казваш, колко човека бяха в екипа ти? О, това беше мечтана позиция. Имах в екипа, беше голям екип. Все пак това е многомилионна компания, дори българската цялата. Като цяло. Пазарен лидер бе огромна. Само търговски екип бяха 200 души, отделно административно, така че като цяло може би около 300 души беше моят екип. Mm-hmm. И наистина беше много, много хубаво. Това да се върнеш обратно в България, да говориш с и да работиш с българи, беше... В твоята си култура. Да, в моята си култура. Манталитет. Когато им кажа шега, да разберат шегата ми. Всичко имаше си своите такива специфични български нюанси, които наистина са много приятни. Как се възприеха? В смисъл, жена, млада си била, на колко години беше като стана джи? Аз просто не съм толкова млада, колкото вида ми заблуждава, че съм млада. Ще кажа една много смешна случка. Отивам за първи път да ме представят новия GM на компанията. Да. Това са хора, които са започнали кариерата си там, 17-20 години по-късно те продължават да работят там. Да. И аз идвам напълно новодошла за тях. Виждали са ме от време на време да влизам в офиса да подписвам някакви документи. Все пак дори на регионална позиция бях базирана в България. И се представям се на финансовия директор, като новият изпълнителен директор. И той ме поглежда и казва: Боже, аз си мислих, че си новата ни... новия ни мърчандайз. Мърчандайзър. Беше лек шок за тях. От гледна точка на това, че те всъщност не осъзнаваха аз какво съм правила, не осъзнаваха какъв е моят бекграунд. И това първоначално беше стресиращо, но вярвам, че се умях да изградя много добър екип и много добра връзка с всички хора. До ден днешен ми липсват, наистина. И до ден днешен се чуваме и виждаме се с част от тях. Така че беше наистина невероятно. Преодоляха това, че си изглеждаш млада и изглеждаш... Да. В България нямаме проблем да се преодолее това, че си жена. Тук няма такава дискриминация. Факт е и дори статистиката показва, че лидерите жени в България са буквално 50-50 с мъжете, като се замислиш. Така че това, че съм жена, не беше проблем за български офис. Не бих казала същото за може би за централния ни офис, защото когато вече бях в България, аз отговарях към Централна Европа, моите шефове бяха немци, например. Uh-huh. И първият ми въпрос на първоначалното ми интервю, преди да ми предложат тази позиция, беше: как се чувстваш като жена в търговския екип? Uh-huh. Да. Което за мен беше шок като въпрос. Нали? Да, той самия въпрос е дискриминиращ. Да. Аз казвам, никога не съм се замислила, че всъщност че съм жена и съм в търговския екип. Да, ходила съм на преговори заедно в Истанбул с моите търговци в Истанбул, в Турция. И въпреки културната разлика, никога не съм имала някакво притеснение или да се покаже това. Така че, да, добре се чувства, човек се чувства добре, когато е в свои води и когато вярва, че това, което прави, има смисъл. Добре, и заставайки на тази позиция с толкова голям екип, аз пак към тези въпроси се движа, но мина ли някакво обучение, има ли нещо, което те подкрепи, някой, който те подкрепи да поемаш отговорностите на тази роля, които са доста по-различни? В големите компании, в корпорациите, това е едно от предимствата, че ти всъщност се обучаваш и компанията те обучава с целенасочени тренинги, но и ти самия като роля, така или иначе, не си човек-оркестър. Ти винаги имаш зад гърба си хора и експерти, които знаят какво правят и в общи линии ти като генералист, твоята работа буквално е да предоставиш благоприятна среда на всеки човек от твоя екип, за да покажа, да може той да се разгърне, да разгърне потенциала си. И аз вярвам, че когато ти имаш тази позиция, твоята отговорност основно е това. Наистина да предоставиш среда, в която хората да се чувстват спокойни, да правят грешки, да поемат рискове, да поемат отговорност за действията си преди всичко. И ти като
техен чадър, да можеш от една страна да ги насочваш посоката, от друга страна наистина да намериш на всеки един силата, да знаеш да къде е потенциал полето. И да му дадеш полето. Да. Аз съм била свидетел в ситуация, в която в български офис, когато се върнах обратно в България в другата компания, как отидох и наследих организация, която смятаха, че е най-слабо представящата се организация от целия регион. Да. За две години, даже нямаше и две години, по-малко беше година и половина, ние взехме награда за най-добър екип. Със същите тези хора. Разкажи ми за тази трансформация. Това е интересно. Как се случва? Същите тези хора в друга среда. Просто им предоставяш средата, намиращо на всеки човек това, в което е добър. Защото няма черно и бяло. Никога света не работи с този е добър, този е лош. Ти си добър в едно, не си добър в нещо друго, но ти ако знаеш на човека къде са му силните страни, какво го мотивира да покаже най-доброто от себе си, просто му го дай това нещо. И действително по този начин човек се разгръща и се чувства добре. Когато се чувства добре, той дава максимум от себе си. Но ето и това е начин на мислене. И това е майндсет, в който ти да позволиш някой друг да е добър, а не ти да си в центъра на събитията, на роля, която много често се свързва с лидерските позиции. Нали? Много често лидерите работят през егото, през това да покажат собствените си успехи и така натискат потенциала и не дават възможност точно за тази среда. Какво в твоята личност, според теб, благоприятства да имаш този начин на мислене? Да, може би начинът, по който съм устроена. Не се водя от това, за да се изтъкна, че аз съм тази, която е движещата сила. Защото в крайна сметка ти стъпваш на раменете на тези хора и ти зависиш от тяхната работа, за да можеш ти да направиш този резултат. И да, виждала съм много лидери, които буквално се водят от собствено его и след тях е потоп. Тръгват на следващата позиция, промотират се. Може би самия факт, че аз никога не съм правила нещо с цел да демонстрирам на другите, че аз ще бъда по-добра от тях и ще мога занапред да раста в кариерата. Това не ми е било никога движещото. А какво ти е движещото? Движещото ми е да усещам, че имам смисъл. Това винаги ме е движило. И в момента, който усетя, че аз повече няма какво да дам или няма какво да взема и да прогресирам напред, съм започвала да търся някаква промяна. Има цяла терапевтична линия, която е посветена на смисъла и на това, че човек, намирайки смисъл, може да се отдалечи от различни състояния, като депресии и така неблагоприятни състояния психически. Само с откриването на смисъл има цяло течение в психологията. С Виктор Франкъл няма да задълбочавам, но ми се иска от твоите думи наистина да изкарвам някакви акценти, които да остават в нашата аудитория, и то е, че когато си лидер, това да водиш през егото ти е свързано много често с убиване на потенциала, за разлика от това, когато имаш цел, смисъл и водиш отвътре навън, inside out, тогава нещата се получават добре за екипа. Супер. Добре. И другото интересно за мен пак за лидерските неща е, дали аз почнах да водя лидерски академии във времена, в които лидера беше човека, който има всички отговори, знае как да се постъпва и трябваше да показва един кураж и решителност. В момента концепцията е много повече към автентичност, към лидер, който е човек, който може да греши. В този смисъл, бидейки на тази позиция, имала ли си грешки, провали и как реагираш при тях? Разбира се, че съм. Дай ми пример. Много, как да не съм имала грешки. Така обичам си говорим за грешките. Да. Правила съм грешки и то грешки, когато прекалено бързо съм отсъждала нещо. Дай ми някаква история. Кога си отсъждала? Имах един случай, в който тогава бях още на старта на лидерските си позиции, да кажем. Да. Още бях в Румъния, в Букурещ. И отговарях за регион, те бяха буквално 9 пазара, но сравнително малък бизнес, но все пак бързо растящ. И в един момент този бизнес стана наистина
го отруихме за 2 години, стана много, моята позиция стана много атрактивна за всеки. Аз, нали, искаха вече да могат и те, никой, докато никой не я искаше и просто Светла е взе, просто защото нямаше кой друг да сложат на тази позиция, бях единствения луд. До момента, в който вече имаше някакви брожения, как кой ще е следващия, аз къде ще се мести. И тогава имаше един човек, който се тя беше от моя екип, но не беше... винаги съм работила в матрична структура. Нали, не е мой директ репорт. Тя беше към екипа на друг, но реално работеше с мен и с моя екип. И тя се опита по някакъв начин да критикува някакво мое решение. Mm-hmm. Но го критикува по начин не директно при мен, а през моят шеф тогава. И аз скочих абсолютно прибързано. Вместо да отида да си, нали, да. През да настоящата си перспектива, да. Бих отишла при нея, да. Бих я прочно поговорила защо е така, за да разбера какви са били нейните причини. Да, нейната гледна точка, да. Но аз тогава отидох директно при нейния шеф, буквално извадих няколко компромата, които дори сега не мога дори да си представя защо съм го направила, и ги показах. Това момиче за по-малко от 6 месеца напусна компанията. За мен това беше огромна грешка. Най-малкото не беше честно спрямо не, защото аз в крайна сметка след тези 6 месеца аз също смених позиция. Да. И какво, защо беше всичко това? Не беше нужно. Правила съм и, разбира се, и бизнес грешки правиш, но ти тези бизнес грешки, това е просто работа, това не е грешка. Най-големите грешки са, когато се правят за човек. Mm-hmm. Когато ги правиш така, че можеш под някаква форма този човек да го смачкаш, да му го унижиш, mm-hmm. пред колеги и пред екипи. Това е нещото, което по-трудно се възвръща и можеш да възстановиш. Mm-hmm. Бизнес грешка можеш да поправиш. Окей, mm-hmm. стига да имаш топките да поемеш отговорност, че това е било твоя грешка, дори да е било грешка на твоя екип, нали? Крайна сметка ти, нали, за това си лидера, за да поемеш удара от тази грешка. Но независимо дали е бизнес грешка, както я наричаш, или човешка грешка, какъв е диалогът ти със себе си, когато разбереш, че си допуснала грешка? Страшна критика. Страшна критика. Огромна критика към мен. Първоначално, докато това се случва, когато ти си приспадаш в една стресова ситуация, в която трябва да реагираш, и когато се случва, ти си абсолютно безчувствен, нали? Не чувствам нищо, но в момента, който вече виждаш как се развързва случката, започваш да се... Mm-hmm. Започваш да... имам огромни огризения към за това какво се е случило. Mm-hmm. И съответно, после си... Но пък това те прави по-мъдър в крайна сметка. И да, и по-опитен някакси, особено ако си извадиш уроците от ситуацията, да. И някак ги интегрираш в опита си. Тогава, добре, това е диалога със себе си, а как реагираш навън, когато осъзнаеш, че имаш грешка? Поемам отговорност. Поемам отговорност. Просто вече съм вярвам, че съм на етапа, в който просто мога да отида и открито да призная, че съм направила грешка. И това е. Какво се случи в крайна сметка с Мони Делис? Как си тръгнах? Аз последната позиция изпълнявах близо 5 години. За мен това беше наистина много дълъг период. Това... Буквално след втората година ти изпълваш тази позиция. Хванах се в някакви допълнителни начинания, като това да направим Храни и напитки България, сдружение, за което обединява всички огромни гигантски компании в България. Ти си основател, провокира. И съответно бях и председател на тази организация, но въпреки всичко, 5 години по-късно си даваш сметка, че ти повече няма на къде да се развиваш, ако искаш да останеш в България. Mm-hmm. Ти си блокираш позицията, mm-hmm. и други, които искат да я вземат, за да се развиват за напред, не могат да я вземат. Mm-hmm. Следващата стъпка трябваше да бъде навън. Mm-hmm. В случая в Цюрих или някъде към Щатите. Аз вече съм с 3 деца, с съпруг, който има голям бизнес. Mm-hmm. Няма как да зарежа всичко това, което имаме в България. И в крайна сметка, когато си даде сметка, че вече не учиш нищо в повече, mm-hmm. Тогава си викаш, добре, редно е да направя следващата крачка. Mm-hmm. Дали бих я направила точно в предприемачеството, може би това вече бях повлияна доста и от съпруга ми, който вече, mm-hmm. който винаги е бил предприемача в семейството. Mm-hmm. Усетих, че изпълвам тази позиция, беше време за следващата крачка.
Тоест, това да си в рутината и в комфорта не работи за теб. Не, в никакъв случай. Напротив, аз започвам да изпадам в депресия. Буквално. Чувствам, че не предавам никаква стойност, че живота не отива на никъде и търся вече нещо ново. Търсиш да си срежеш клона и да поемеш да. Нещо ново като предизвикателство. В случая това беше най-буквалният пример. Срязах си клона, излезнах от комфорта си до степен, в която още се събирам. Разкажи ми за този момент. Чаках така плавно да стигнем до него. Какво се случи и как реши да смениш, защото от моя гледна точка аз работя и с предприемачи, работя и с хора, които са на високи позиции. Начина на мислене, майндсетът е коренно различен на предприемача. Така е. Да. Така е. Че как стана тази трансформация в твоя ум? Като си дадох сметка всъщност какви са следващите ми крачки, или трябваше да смена компанията, да взема подобна позиция в друга компания, т.е. същото, но просто в друга организация, или пък е време да създам нещо свое. Ако нали, цял живот съм лансирала продукти на външни пазари, защо да не създам и да лансирам продукт на мой собствен продукт на тези същите пазари. Така. Нямаше как да се захвана с шоколади, защото кога си продавал милиони шоколади, никога няма да вземеш на сериозно, кога стартираш бизнес точно с това. С Ангел, с съпруга ми, видяхме огромен потенциал в това да предоставяме полезни здравословни напитки. Защото в крайна сметка това е като размер на тази категория, тя е 1 милиард за България, което е повече от шоколади, бисквити, взети заедно. Да. И си казахме, добре, това е 1%. Здравословно. 1% да вземем от този пазар. Ами, ние сме милионери. Още първата година. Как това е чудесно. Стоеше ни проекта за вида, за продукта 2 години в чекмеджето. Имахме си вече запазения модел. Като цяло бяхме поразработили рецептите. Идеята беше как ще го работим в свободното си време. То такова никога няма. И през тази илюзия сте минали. Минахме през тази илюзия. Видяхме, че няма да стане. Но когато вече бях твърдо решена, че трябва да сме на позицията си, седнахме зад калкулациите, екселската таблица и решихме, че ако 3 години аз нямам доход и живеем върху дохода на съпруга ми, ще се справим с всичките училища, деца, разходи и така. И взехте това решение да направите рязък завой. Рязко напуснах корпоративния свят, ми представях си как, напускайки този свят, въпреки всичко, аз ако направя грешката и бъда неуспешна, ще се върна обратно в този свят. Mm-hmm. И си казах, окей, вие да ги мога да се върна обратно, хайде да видим какво е това. Mm-hmm. Само, че това се случва в края на 2019. Вие сте избрали най-подходящия момент, струва. Никой не ми беше казал и никой да ми беше казал, нямаше да повярвам какво предстоеше през 2020. Подходих го по най-корпоративния начин, направих си пазарния модел, калкулациите, видях как този продукт може да направи 8 милиона бутилки в рамките на 1 година. Да. Чудесна, просто чудесно. Приказката е написана. Да. Билките трябва да се наберат, да се съберат, да се предплатат, да се произведат екстрактите. Трябваше да се закарат тези екстракти към Италия, да се бутилират. Трудно беше стартирането, но вече го подкарвахме. Виждахме как се започва да се случва всичко. Вие организирате цялостно производство. Да. Нали, това да намериш някой да бутилира листа от смокини, без да е чувал за подобен тип напитка, е страшно предизвикателство. Това трябва да е без консерванти и синтетика. Съответно, в България няма кой да го направи. Намираме хора в Италия, които трябваше да пренастроят машините, за да могат да го бутилират. Това по начин, по това да не бомбандира и да не се развали продукцията. И така трудно беше стартът. Беше труден, но вече се виждаше как ще го бутилираме. И тогава дойде март, 13 март 2020, всичко затвори. Италия, ни бутилирахме в огнището на пандемията. В Северна Италия тогава, ако помниш, тогава започваше всичко точно оттам. Да. Нямаше шофьор, който да може да закара тези екстракти до Италия, за да ни ги върне под формата на бутилирана продукция. Да. Точно тогава загубихме член на екипа, който ни беше нашия R&D от страна на екстрактите. От COVID го загубихме. И
И започна една спирала надолу, която те влече, ти не знаеш колко дъно може да бъде това, докъде може да стигне. Нямаше ден, в който ти да не си удреш главата в стена. Имало едни, когато си казвам, Боже, днес нищо лошо не се е случило, днес беше добър ден. Да. Толкова беше зле, докато екстрактите стигнат до Италия, в крайна сметка някъде средата на лятото, те бяха ферментирали. Чудесно. Ние бутилирахме и заразихме цялата машина на италианците. Те не искаха да чуят за нас. Трябваше обратно да ги убедим, че все пак знаем какво правим. Наново да произведем тези екстракти, да ги закараме, да бутилират, да минат всички тестове, да видят, че са годни за употреба и да ги върнем към България. И тогава дойде втория локдаун. Тогава вече нямаше кой да ни... Дистрибутора, който бяхме договорили, той фалира. Защото просто такъв беше. Така живеехме тогава. Да. Магазините не бяха склонни да вземат нови продукти. Те не знаеха дали ще съществуват до края на зимата, дали ще оцелеят. Да, седяхме си с едни 90 000 бутилки в склада и нямаше кой да ги купи. Mm-hmm. Те просто стареха. Бутилирани... Да, но те имат си срок на годност. И така много беше трудно, значи това, което ако някой ми беше казвал това какво, колко трудно е, дори нямаше да го повярвам. Наистина влезнах с 300 в предприемаческия свят, но всичките уроци, които бях научил в корпоративния свят, не ми бяха достатъчни, за да предвида това какво всъщност се случи първите няколко години от старта на този бизнес. Да. То се е случило, никой не можеше да предвиди наистина тогава. Това беше сериозно изпитание към нас като хора, как реагираме на неизвестността и как успяваме да се съберем. Кои са уроците обаче, които вие си научихте през всички тия ферментации, комуникации, въобще това уране по дъното? Първият урок, който го научих, беше търпение. Нещо, което аз не бях свикнала на това. Аз бях свикнала да имам армия от хора в големите компании, които ако нещо ти трябва, просто намираш човека, отиваш, пишеш един конкретен, може би, план, който го представяш. Ако си достатъчно обаятелен и смислен в това, което представяш, ти се дава един екип и ти просто го правиш. Ако не успее, окей, не беше успешен, следващото. В случай ти нямаш. Ти си ти. Да. Аз не бях предвидила, че като дойдат 4 тира с готова продукция, всъщност тази продукция трябва да се разтовари и трябва мотокар. Аз дори не знаех това. Mm-hmm. И стояха шофьорите един ден на плаца, защото нямаше кой да разтовари стоката, нямаше с какво. Mm-hmm. Търпението е нещото, което научих. Колко човека бяхте ангажирани с целият този процес? Аз? Сама? Самичка с... Ангел си имаше, Ангел си имаше и гледаше. Този бизнес трябваше, той беше на кантар, дали ще оцелее, защото това е рекламна агенция, много събития, които спряха, те бяха прекратени с пандемията. И той самия трябваше да пренастрои целият бизнес, така че да може да има от какво да се издържаме като семейство. И всичко това сама го правих. Много самотно се чувстваш тогава. Да, това си е предприемачество. Това да си търпелив и да приемаш със смирение нещата, които не зависят от теб. Просто то се случва и ти правиш всичко, което можеш, но то не зависи напълно от тебе и няма да се случи със скоростта, с която ти си свикнал иначе да се случват нещата ти. Точно за това казвам, че изисква цялостна пренастройка на напълно различна пренастройка. Да, това е друга и другото е постоянство, ама такова на инат да продължаваш. Да. Виждаш, че гребеш през ада, но да продължаваш да гребеш, за да знаеш, че все пак трябва да стигнеш до отсрещния бряг. Колкото и трудно и невъзможно да ти изглежда това. Това са двата големи урока, които продължавам да уча. Които сега, докато ти слушам, се давам сметка, че все повече са актуални и нали, ние много говорим за устойчивост, за резилиенс в бизнеса, защото когато времената са добри, хората могат да успяват, но какво правим, когато времената са трудни? Да. И всъщност ние все повече имаме неяснота какво ни предстои и точно тази устойчивост, тази жилавост е много важно да бъде развита.
ти си я развила по трудния начин. По трудния начин. Но тези начини пък са и най... Да. Да, много остават във времето. Добре, сега как се развива Видас? Ние сме взели тук да покажем даже някаква зен напитка, която отговаря на цялото място и на целия този магнетизъм тук в Порто Елея. Да. Това е феноменална напитка. Тя наистина е уникална. Роди се буквално на шега. Защото нашата мисия е да предоставяме полезна алтернатива на конвенционалните продукти на пазара. Тоест, ако ти искаш да пиеш безалкохолно, нещо газирано, не означава, че трябва да си направиш компромис с здравето си или тихомолком да го пиеш, за да не видят децата, че го пиеш. Искаме да предоставяме полезна алтернатива. Така се родиха и продуктите ни, които са на основата на билки. Зен специално я създадохме като антидот на енергийните напитки, защото ние имаме в портфолиото си натурална енергийна напитка, която е със същото съдържание кофеин, просто идва от семена на гуарана, напълно естествен източник на кофеин. И си казахме, окей, освен енергийна, която е много в тренда в момента, защо да не създадем антидот? Хората са прекалено стресирани от това, което преживяхме последните 4 години. Тоест, вие се грижите за менталното здраве през напитки, нали? Аз се мъча по точно така. То това не е най-лесният начин, но добре. Ами да, да, ама процес дълъг. Процес е, процес е. Това е на основата на елтеинин, който е натурален екстракт от зелен чай, от листата на зелен чай. Съдържат тази съставка елтеинин, която бори стрес, превъзбуждане, помага за фокусиране, дори го има като хранителна добавка елтеинин. В същото време не е CBD, което е доста популярно, защото CBD самото понякога ограничава, защото не всички пазари го приемат, не е разрешено, а има малко по-неприятен вкус на фона на това, на тази напитка. Измислихме да е с аромат на жасмин и лотос, което допълнително дава едно зен състояние. Да. Прозвуча малко вече като рекламно. Да, нека да го кътнем това. Не, няма нужда, може да си говорим каквото искаме. По-скоро ми стана интересно, ти не си знала всички тия неща за билки, за производство, не си имала този, да, и за електрокари очевидно не си знаела. Да, как учиш, какво, освен че ситуацията те принуждава, какво друго ти помага, за да се гмурнеш дълбокото и да научиш всеки детайл от процеса? Аз се опитвам аз не искам да уча всеки детайл от процеса. Аз искам да знам, че имам хората, на които да разчитам, че знае и те да знаят всеки детайл от процеса, но то, когато си предприемач, това е невъзможно. Знаех как да продавам и как да маркетирам, не знаех как да произвеждам. Не вярвам, че знам до ден днешен как да произвеждам, но знам какво означава продукта да ти е чист и да няма микробиология. Знам как се образува микробиологията в един продукт, какво кара продукта да ферментира. И как го уча, просто самото начинание, с което съм се захванала, е огромен урок. И ежедневието те учи. Учите за това какво всъщност се случва и какво е необходимо да се направи. И отново, с отворен ум съм по темата. Не отивам с настройката, ето сега това ще направи, ще убеда този технолог да направи това нещо. Защото ако ти отиваш в тази посока, той може наистина да бъде убеден да го направи с компромиса на нещо, което може после да е било много по-важно. Ще го повторя още веднъж, отворен ум, като че ли това е нещото. Това те спасява. Това те спасява с всичката несигурност и стрес, който те заобикаля. Ако не ти е отворен ума и не си готов да приемеш нещата, които ти се случват, да мислиш, че все пак са за някаква причина тези неща се случват, не знам как би оцелявал в днешно време. Добре, като казваш думата стрес, да си го представим още веднъж. Ти си пресен предприемач, съпругът и ангел, който аз познавам, той също управлява, вчера си говорихме, че до 800 човека персонал с всички, които са на граждански договори и временна заетост. Той също е предприемач. Вие имате 3 деца, оставате без сигурността в COVID времена. Това е невероятно голям стрес. Невероятно голям стрес. Да. Как излизате от него? Един друг се вадим.
Един друг се вади. Поне за косата може да ти пане. Плащата си ме за косата и ме вади. Имам ситуация, когато изпадам в тотален емоционален краш, наистина. Просто знам, че сега това вече беше прекалено. Отивам някъде и се разпадам. После си се събирам. И буквално, ако нямаш съмишленик до теб, който да ти каже, ей, аз малко се събери, има и по-лоши неща, които могат да се случат на този свят, няма как да се получи. И може би това е и другия елемент, който ти трябва, освен да си с отворени ум, да приемаш нещата, да си търпелив, да си устойчив и да продължаваш напред, въпреки че плуваш през ада. Важното е да имаш и някой съмишленик, на който да разчиташ и да вярва в това, което правиш, а не да е, ти си, колко критика съм срещнала, особено на старта. Няма да споменавам името, не от него, но имаше един доста известен човек, който цял живот е бил в света на напитките, корпорации основно. Той ми се обади с идеята, не го познавах, беше прочел за моята история, обади ми се да ми каже Евала, с идеята Евала, че се захваща с това. След един час разговор беше заключил, ти си напълно луда да се захваща с това, ти идея си нямаш, колко проблеми ще имаш, идея си нямаш въобще как това, ще те сгромоляса, върви си, намери нормална работа. И това ми се случваше много дълго време. Честно казано, от последната една година не ми се случва вече, което може би е доказателство, че превъртях колелото. Да, да, да. Но как ти действа това? Защото ти имаш варианта да си на добре платена работа в корпорация. Разплащаме, знаеш ли? Да. Не. Ако кажа, че това ми действа мотивиращо, за да продължа напред, да не е така. Да. Абсолютно. Имаш моменти, когато наистина се разклащаш и си казваш, какво по дяволите правя, защо въобще го правя това? Има хора, които са стартъпи, особено тези технологичните стартъпи. Той стартира за 3 месеца милионер. Аз мъкна едни щайги с ти, с твоите 40 кило. Едни турби с тока за буквално жълти стотинки марш. Но пък някой трябва и това да го прави, нали? Казваш си, окей, някой трябва това да го прави. Да, не ти помага да си плати сметките за тока. Но тук идва смисъла, нали? Тук идва смисъла. А и тук идва и егото. В крайна сметка, колкото и да е, захванал съм се, имам его, което искам да докажа, че може да се, мога да бъда успешна и с това. И това всъщност е баланса между колкото да си отворен, толкова и да си имаш егото, което да те драйва напред. Да, да. Не става без его. Не. Нали? Не трябва да го... Така, номинираме като нещо лошо, а по-скоро да може да си в диалог с него и да знаеш кога да отстъпиш и кога не. Ти каза, че е много важно в ситуация на стрес да има на кой да разчиташ, някой да ти е коректив, някой да те извади и така, което поставя темата за взаимоотношенията. И не знам за теб, аз съм свидетел на много двойки, които се разделиха и въобще като че ли има криза и не взаимоотношенията. Това е много важен подкрепещ фактор. Наистина при стрес това е нещо, което може да те съхрани психически здрав. За теб какво е важно, за да има добри взаимоотношения в една двойка? Доста философски въпрос. Екзистенциален. Екзистенциален. Да. Важно, едно от важните неща е да човека да харесваш и обича човека до теб такъв какъвто е. Нали, това е тривиално, но като си дадем сметка, не е много лесно. Нали, с всичките му недостатъци и предимства, човекът от тебе е такъв какъвто е, ти първоначално си го харесал, събрали сте се заради това каквото сте и не е идеята да бъдете променени за в бъдеще. И ако се променяте, това да е в положителна посока и за двамата, важно е да и двамата да се развивате. Защото аз съм имала неуспешна връзка, в която вярвам, че причината не е, защото ние сме били лоши хора. Причината е, че един е върви в една посока, други върви в друга посока. И след 18 години връзка ти си даваш сметка, че пътищата до такава степен са тръгнали в различни посоки, че вече няма какво да ви събере заедно. И оттам започват вече и конфликтите, съответно. Това е точно и моя опит. При мен беше след 20 годишна връзка и всъщност наистина това, което се случи, е много голяма разлика в темпото и в желанието за развитие.
развитие. Затова може би темата за growth, за развитие ми е много важна, защото това е нещо, което може да е обединяващо и да и съответно пък разделящо. Темата за growth е важна и за семейството. Не е само за бизнеса, наистина. Когато ти растеш, трябва да подкрепиш човека до теб по същия начин да расте. Не задължително в едно нещо. Нали, в нашия случай сме вскочили в едно и също нещо. Но въпреки всичко да имаш грижата човека до тебе да се чувства, че има смисъл в това, което прави в ежедневието си, в битието си. Ами, в темата за връзките си говорихме колко е важно да растем и по-отделно и заедно. Освен това, всичко, което ми разказа до тук, имаме емпирични доказателства, че ти имаш growth mindset. Сега въпросът ми е как възпитаваш това в децата си? Три деца, момчета, момиче, какво им опитваш целенасочено да им дадеш като възпитание? Не знам дали въобще, чисто случайно се най-вероятно именно, че участвам в този подкаст за growth mindset, но аз от дълги години съм запозната с принципите на growth mindset и всъщност, може би защото съм се припознала в това, по този начин възпитавам и децата. Те не са чули от мене никога, че те са умни и затова нещата им се получават. Нещата се получават, защото полагат усилия и всеки така, че всеки ден да бъдат по-добри. И това е нещото, което се опитвам да възпитам в тях. Да знаят, че когато се полагат усилия, когато са отворени към света и това, което се случва в този свят, тогава те ще им бъдат успешни в смисъл, който те смятат за успешен. Защото ако аз смятам, че един я да стане, например, инженер и да строи ракети е успех, ако той в крайна сметка смята, че за него успеха е да живее в планината и да заснима филми по темата, това е неговия успех, не моя. Така че опитвам се по начин, по който управлявам организация с хора. По същия начин, малко странно може да звучи, но то е същото като да отглеждаш просто деца. Контекстът е различен. Но реално е така. Ти предоставяш среда на тези деца или на хора, така че те да се чувстват спокойни, да се развиват и да разгръщат потенциала си без страх от провал или от това да не разочароват родителя си, който е наложил някакви свои очаквания върху това дете. Предполагам, че все пак за аудиторията, която не е толкова запозната с growth mindset, звучи странно, че не казваш как децата ти са умни. Искаш ли да разкажеш разликата? Да, разликата. Поне аз мога да разкажа с мои думи. Най-вероятно ти имаш по-професионално обяснение. Обратното на growth mindset е fixed mindset. Fixed mindset означава, че ти смяташ твоето статукво за перфектно и разчиташ, че нещата ще се получат и ти ще бъдеш успешен на базата на това, че ти, например, си гениален. Твоето IQ е много високо. Докато growth mindset е процес. Това е ти да имаш настройката, че всеки ден трябва да ставаш по-добър или всеки ден трябва да се развиваш, за да може да бъдеш успешен. Да, и това е много важно. Аз затова и правя този подкаст и го приемам като лична мисия дори да говоря много за growth mindset, защото ние като народопсихология сме доста във фиксирания начин на мислене. Да. И със сигурност за повечето не звучи странно това да кажеш на детето ти си умен, но когато му кажеш ти си умен, ти го слагаш в един стереотип и в едно статукво, което няма динамиката на това да се развива. Така че growth mindset, това, което искам да подаря на всички хора, с които общуваме по тази тема, е наистина начин на мислене. То не се случва да застанеш пред огледалото и да си кажеш, аз сега ще се развивам или нещо такова. Това е начин на мислене, който ти трябва да интегрираш вътре в себе си, в който да имаш толерантност към грешки, да няма някакъв страх от това, че ще сгрешиш и това да те блокира и да не ти дава въобще възможност да опитваш. И в тази връзка, наистина, ако ние сме едно поколение, което сме възпитаване в... Аз също като родител съм възпитавала детето си. Моето е вече голямо, на 24, но докато се осъзная, също съм пренасила готови модели.
И ми се иска да сме полезни за все повече хора, които възпитават децата си, за да създадат поколение, което има отвореността на мисленето. Да, аз по същия начин правих тази грешка с големи, който вече на 20-21 ще стане тази година. Първоначално, да, той дори самият той вече, представи си колко осъзнат човек е, той на 20 вече, дойде и ми каза, аз живеех детството си с мисълта, че аз съм най-умния. Mm-hmm. И това идваше с отговорността да се доказвам постоянно, че съм най-умния. Mm-hmm. И това беше безкрайно ограничаващо за мен. Mm-hmm. И той самия ми го каза, което самия факт, че пък в крайна сметка се открил, за да може да го сподели това с мен, означава, че пък може би съм успяла под някаква форма да омекота първоначално и да го обърна за, в посоката да бъде, да бъде с отворения ум, който да може да приема промените и предизвикателствата в живота. Така или иначе, първото и дете обира всички експерименти, да. Така че поне второто и третото могат да вземат някакви неща. Аз спрях до първо и то горкото си, с всички грешки на родителстването си носи. А къде е сега синете? Знам, че учи в щатите, иска да допринася, т.е. ти си го заразила с тази идея за смисъла. Да, той много е впечатляващо. Той всъщност винаги е искал да, винаги се вълнува от тематиката космос. Първата дума, която каза в живота си, първото изречение беше ето я луната. Не беше къде е мама, беше ето я луната. И от тогава аз много се възхищавам на такива хора като него. Той знаеше какво иска да учи, какво иска да стане и това го знаеше и знаеше защо иска да стане това. Неговия отговор защо искам да бъда, той иска да бъде аероспейс инженер. Неговия отговор беше, защото вярвам, че това е сфера, която най-малко човечеството познава и там аз мога да допринеса най-много като добавена стойност, за да допринеса за благото на човечеството. Когато това ти го каже 13 годишно дете, е много, много шокиращо, много чувствах се благодарна. Да, но тук ще спра, за да направя разликата. Може би много деца го казват под една или друга форма и е много важна реакцията на родителите, защото ти можеш да кажеш, ай, какви си тия сега летени в космоса, да. Какъв е този космос, що не станеш адвокат, примерно. Да, защото така ще изкарваш повече пари, ще например. Ще изкарваш повече или стани маркетинг, или какво си, за да поемеш на баща си или моя бизнес и така да търсиш рационалното. Тоест, казвам го само за да засилим сензитивността в родителите да чуват децата. И пак го казвам и от моите грешки, защото аз самата нямам това усещане, че съм чула дъщеря ми и тя трябваше да мине през най-различни неща, докато стигне до киното и в момента да се опитва да разгърне потенциала си там. Но много често се опитваме да дадем съвети на децата без да отчетем техните специфики и това, което е, тя ги прави различни и уникални. Да, много е тънка границата. Хем да се въздържаш да даваш съвети, но пък и трябва да ги насочваш, защото те имат нужда от тези съвети. Mm-hmm. И да, напълно си права в това. Но аз вярвам, че съм успяла да изградя една много отворена връзка с всяко едно от децата ми. И даже преди 2 дни си говорихме с големия син, който учи в Мичиган Aerospace Engineering. Той се възмущаваше, че сравняваше стартовите заплати на хора завършили икономика и на хора завършили инженерство. Нали, като материя и тежест на образование, това да учиш инженерство е страшно трудно и тежко, защото са много тежки тематики. Да. И много учене. Но в крайна сметка той вижда статистика, в която когато завършиш икономика, бизнес някакъв, ти взимаш 2 пъти по-висока заплата от това, когато завършиш като инженер, въпреки положените усилия. И беше намерил само отговорите, което беше много важно, но нещото, което аз му давах като съвет, и то е само защото той го потърси. Вече се въздържам съвети да давам на тази възраст, ако не го потърсят от мен. Беше, че ти трябва той има привилегията и лукса на старта на своята кариера да избере да прави това, което го прави щастлив, а не това, което ще му донесе повече пари. Защото това е много по-значимо на този етап от живота му, отколкото да изкарва една заплата и какво ще прави с тази заплата и с тези пари.
Това пак е водено отвътре навън. Както при лидерството, първо да усетиш себе си като човек и после да водиш другите, това също в избора на професия да усетиш къде и какво те пали, какво те събужда и от тази позиция да изходиш, а не кое се котира най-добре на пазара. А ние сигурно сме свидетели на много случаи, в които ако правиш това, което искаш и отдадеш цялата си страст в него, нещата се получават. И тук имам един въпрос, който задавам почти към всички гости, ако не забравя. И то е според теб какво децата трябва да учат в училище, защото образователната система също ми е много така болезнена тема. Да, какво извън математика и така точните науки, какво според теб децата трябва да учат в училище? Преди всичко критично мислене. Трябва да се научат на критично и самостоятелно мислене. Нещо, което ние не сме учили. Аз не съм учила. На мен ми се казваше при въпроса какво иска да каже автора, да прочете рецензиите на други хора, които са написали какво искал да каже автора, а не какво аз вярвам, че искал да каже автора. Така че това да могат те да отсяват правилното от грешното и да могат да осъждат, ако виждат, че нещо, което... Да подлагат на съмнение най-малко с това, което виждат и четат, защото те са облъчени на прекалено много информация, която... Част от която е част, фейк. Даже голяма част от тази информация не е истина. Те трябва да се научат да на критично мислене, за да могат да го отсяват това. И наистина да могат да мислят самостоятелно, а не по начина, по който някой им е казал, че трябва да мислят и че трябва да го правят по този начин. Дори малката ни дъщеря, която наскоро ми обясняваше, че имало миди, които от тях излизали златни перли. Гледала е филмче в YouTube. Казах, тя е на колко? Тя е на 8. Казаха ти проучи ли дали това е истина или това е измислено видео, което не е истина. И това я провокира пък да започне да търси в Google дали всъщност наистина е така и дали не е някаква измислица. Така че това е нещото, което вярвам, че трябва да се учи в училище наистина. Освен цялата академично познание, което така ли не че учат децата. Сигурно ще почна до Google да проверяват и дали има дядо Коледа и фея на зъбките. Подозирам, че го е направила, но избрала да не се съгласи с тази истина. Да, да. Що ми допада. Допада и е ползата от това да вярва. Добре, а за образователната система имаш ли нещо друго да кажеш? Преди да я... Много ми е тъжна тази тема. Много искам да се промени. И това е, освен семейството, което, нали, с твоята, например, инициатива, ти се опитваш да промениш майндсета на хората и семейството. Много е важно да направим същата тази промяна в образованието в България, защото същите тези учебници, по които ние сме учили, учат и нашите деца сега. И няма и тази гъвкавост, няма адаптивност. Те стават, те излизат едни много интелигентни деца, които не еродирани, са... Еродирани. Еродирани, знаещи, печелищи състезания, олимпиади, но не адаптивни към света. И то този глобален свят, който в момента толкова бързо се променя, че ти наистина трябва да вървиш две стъпки пред тази промяна, за да бъдеш успешен в действителност. И те излизат и с стереотипите. Ти си добър по математика, ти си добър съседи, какво си, или пък ти си много слаб, както аз бях. Нали, на мен бях казали ти математика абсурд. И аз отказвах дори да се опитвам по този въпрос. Излизаш с рамка и това те осъкътява, защото не ти дава самочувствието после в следващата ти стъпка от живота. Аз лично знам какво е. Аз, когато излизах на сцена в началото на кариерата си, ми трепереше гласа и знам какво е някой, който е завършил навън, извън България, който абсолютно със самочувствието излизаше и говореше пълните глупости. Ама пълните глупости, но ги правише по начин, по който просто той беше по-убедителен от мене. Не само при него го няма този стрес, който действа на цялата ни физиология дори. Нали? Всяко възприятие на стрес си образува биохимични реакции. Така че този стрес, в който ние живеем сега, ще се изложим ли, какво ще си помислят другите, как ще реагират. Да. Нали, този стрес блокира телата и всъщност това е и предиктор, това е и предпоставка за множество болести после. Докато growth mindset е предпоставка
противопоставя, да имаш комфорта с това да сгрешиш, да се представяш по начин, който в момента е най-добрия възможен за теб. Нали, да се отдалечиш от перфекционизма, което прави цялото ти тяло някакси по-релаксирано и по-комфортно. Оттам и оттам и умът. И умът и също така, да. Добре, ти как се бориш с стреса? Имаш ли с някакви твои ритуали, когато, освен че се дърпате с ангел, нали, когато сте в тежка ситуация, какви са твоите източници и то... Дори и като превенция да не стигаш до някакви състояния на бърнаут или на... Първата и най-бърза реакция е да остана в тишина и мълчание сама със себе си, за да мога най-малкото да се събера. Това много ми помага. Помага ми спорта. Сутрин да спортувам, дали, дори да е два пъти в седмицата, е нещо, което много ми помага да изчистя ума си. И малко или много децата ме разсейват, защото те ти дават другата перспектива на живота и тогава си даваш равносметка, че стреса, който идва от бизнеса, отвън, не е задължително най-ужасното нещо, което може да ти се случи в живота. Тази година започнахме доста стресиращо от друга гледна точка. Значи, първоначално, когато посрещах тази година, знаех, че тя е високосна, имах едно суеверие, в което вярвах, че 2020, когато беше най-критичната година, беше високосна. Си казвам, окей, тази ще е сигурно доста крива. Посрещнах я със смирение. Заявих, че я посрещам със смирение и съм готова на всякакви катаклизми, които най-вероятно ще се случат тази година за поредна година, но някакси си го представях, че те ще бъдат за пореден път свързани с бизнеса. Да. За съжаление, обаче, тези катаклизми и стрес бяха свързани по-скоро със здравето на детето ми, на малкия син. Какво се случи? Той, докато ние не бяхме в България, той спука апендицит. И оттам претърпя много тежка операция. Два месеца по-късно се наложи отново да го отворят, за да пък разплетат червата, които бях се оплели в резултат на първата операция. И това, виждайки детето ти в реанимация, дали завързано и как му капят сълзите отстрани, защото вече на втората операция не можех да го убеда, че няма да се потрети. Той мислеше, че всъщност това може би ще е и занапред. И тогава това много бързо те връща в... изправете от стреса. Знаеш ли, тогава се чувствах напълно смирена. Лежахме си в Пирогов, да. Грижих се за него, бях там, работех. Няма как да не работиш. То живота ти е и работата, и семейството в едно сляти. Но стресът не е там. Ти просто си спокоен и вършиш бизнеса така, както трябва да се върши. Правиш правилните неща и продължаваш напред. И дори сега, когато през нощта се събудя с някаква работна мисъл, което се случва вече много често от старта на моя предприемачески живот, веднага се затварям очи и се сещам за детето, което лежи в реанимация. Цялото вързано в датчици и тръби. И много бързо се връщам в реалността и си давам сметка, че има и по-важни неща. Как е той сега? Сега е добре. Всичко е наред. Да, докато те слушам, се чуда дали наистина трябва да преживееш нещо така травматично, за да можеш да се смириш. Възможно ли е да стане по по-лесен начин? Най-вероятно е възможно, но може би аз не съм се умяла да си науча уроците по по-лесен начин. И трябваше да се случи нещо подобно, за да все пак наистина да се примиря. Аз, както ти казах, до ден днешен се боря с смирението и с търпението, че нещата ще се случат, но няма да е толкова бързо, колкото на мен ми се иска. Все пак, ние казваме, че можеш да учиш през болка или през вдъхновение. Нали? Ученето през болка е по-сигурният начин, по-дълбоко остават уроците, но можеш да учиш и през вдъхновение. Има ли такива хора, които те вдъхновяват в живота ти? Можеш ли да учиш през вдъхновение ти? Това е много трудно. Много често ми задават въпроса, дали има хора, които ме вдъхновяват. Аз си избирам... Мен може да ме вдъхнови и това вчерашния ден. И хората, с които съм дискутирала на плажа с вас. За нещата от живота. Не е задължително да е някоя известна личност, която
е публична и чета и книгата и се вдъхновявам. Така че аз се опитвам да и някакси така работи моя мозък, може би. Намирам вдъхновение в всичко, което ме заобикаля и хората, с които живота ме среща. Така намирам вдъхновението и силата. А как държиш сетивата си будни и отворени, за да ги забелязваш тези моменти, които си те вдъхновяват? Ами трябва да има малко повече осъзнатост. И да опитвам се да бъда малко по-осъзната с това, което ме заобикаля. Нали, аз не твърда, че успявам всеки път, но то това идва и със зрелостта, който искаш, не искаш живота ти. Ти озряваш в живота постепенно. Да, но възрастта сама по себе си не е източник на мъдрост. Възрастта, да. Не зрелостта, да. Да, да, да. И така държа сетивата си отворени. Просто да с една осъзнатост и нали, на английски думичката е mindfulness. Mm-hmm. На български мисля, че е точно осъзнатост. За това какво се случва и какво те заобикаля. И наистина тази практика да си благодарен за това, което имаш, не е празна, изпразнено съдържание. Напротив, това е нещо, което ние дори като българи не го оценяваме и е много важно поне нашите деца да се научат да го оценяват. Защото те пък ще имат възможността, по-голямата част от тях, да видят много повече от външния свят. И като го видят, да могат да оценят какво имат около себе си. Дали ще изберат да бъдат в България или не, това няма никакво значение. Важното е да бъдат осъзнати и благодарни за това, което им предоставя Вселената. И тук пак идва ролята и на възпитанието, и на родителите, и на образователната система, за да насочи фокуса към нещата, които имаш, а не към тези, които нямаш. Защото за мен е много голяма болка пък, че дори в младите го забелязвам, нали, влизането в този конструкт, аз нямам това, другите го имат, да. Или пък някой ми е виновен и аз съм жертва на ситуацията, на обстоятелствата, на това, че съм се родил тук. Или... Тоест, тук наистина се искат и осъзнати усилия от възрастните, за да помогнат на децата да поставят фокуса върху това, което е добре, а не само това, което не е добре. Така е. Не им е лесно. Наистина не им е лесно, най-малкото заради глобализацията, социалните медии, където те виждат на екран нещо, което не е задължително да е истина. И това ги бута в един майндсет, в който те вярват, че другите са по-успешни от тях и техните връстници са успяли да завъртат едни много пари и да имат един лайфстайл, който те го нямат. И мога да си представя колко по-трудно е за тях сравнено с нас, когато ние сме живяли доста по-незнаещи от какво сме били лишени. Да, то затова се регистрира и доста увеличен процент на депресии вече в младите хора, защото наистина социалните медии допринасят и с това да създадат някакъв илюзорен образ, по който да се мери едно дете, един подрастващ, и това създава очаквания и в него самия, и на родителите, и става тежко за преживяване. Така че, може би, темата за менталното здраве, освен че е важна за нас, е много важно да правим съвсем осъзнати постъпки към децата си, да. в тая посока. А това, за да го правим, пък ние самите трябва да сме много много по-адаптивни и гъвкави, колкото и да не ни се иска, и за да бъдем в крак и в течение с това, което е тяхното ежедневие. И колкото и да не искаме да имаме профил в TikTok, ако не си наясно какво гледа и какво го вълнува, няма да бъдеш скоро адекватен, те може да спрат да ни слушат. Те се ще спрат да ни слушат, нали? То това е част от израстването и слава Богу. Нали? То пък това е трудно за родителя да даде автономност на детето си, защото ако този родител няма друг смисъл в живота си, родителстването е единствената функция, през която се препознава, много трудно дава автономност на детето. Но да, това е друга тема. Въпросът е, че ние като родители трябва да сме осъзнати. Много е важна ролята и на учителите, които като хора също трябва да претърпяват някакво развитие, а не да се позиционират в удобството на това, което знаят, и да
остават там. Наистина е така. Много е болезнена нужда има от реформа на нашето образование, за да могат децата ни и поколенията назад да могат напред, да могат да бъдат много по-осъзнати и да бъдат по-щастливи, като цяло това да тръгне тази промяна, за която всички тук говорим и в твоя подкаст говорим. Наистина, образованието, колкото семейството е важно, образованието е безкрайно важно. И от моята перспектива въртим се, учим, винаги стигаме до начина на мислене, до този, дали ще го наричаме growth mindset, но това мислене за развитие и в учители, и в родители, и в деца, просто това трябва да се учи в училище. Ако може образователната система, обърнете ни внимание. Трябва да има час, който да е посветен на нагласите на децата. Те да са наясно какво им се случва в главите. Не само и самите учители. Трябва самите те да го промотират това и да го демонстрират като поведение. Нали, на мен учителка по-български завял в клас, че сме мъртви души. Какво правиш ти, ако направиш такова така заявяваш гласно на деца, които са вече в доста нали, в гимназията се е случвало това? Учителка на дъщеря ми беше казвала, какво нема сте приели, това няма как да е истина. Представяш ли се за какъв манталитет говорим и как това е подкрепяща среда, нали, която в началото почнахме да създадеш среда, за да израсне, да се развие потенциала. Нали, това е недопустимо, не само, това е подсъдимо. Подсъдимо е. Да, това е играта с психиката е много финна материя там и учителите трябва да са наясно. А ти все пак си доверяваш детето на тези хора. Да, и то във възраст, която попива най-различни рулеви модели. Добре, оправихме държавата, оправихме образователната система. Кажи в твоя живот какво ти си иска още да има. В моя живот, Лигов, в моя живот искам, много ми се иска да имам капка спокойствие. Което вярвам, че ще дойде, защото аз самата виждам как започвам малко по малко от бизнес гледна точка да се успокоявам. Имам още известна работа да свърша покрай тази компания, но вече пък и виждам какво искам да правя следващо. И то е свързано много повече с работа със себе си, осъзнатост и това под някаква форма да вдъхновява хората покрай мен. Аз наистина искам да мога да вдъхновявам хората и да ги поощрявам да бъдат себе си и да търсят ръст, развитие. Мисля, че участието ти днес е една голяма стъпка в тази посока. така се надявам. И аз се надявам на същото. Добре. Искаме се да ни напишеш нещо. Имаме си тук един тефтер, в който пишем. Може да е някаква мисъл, нещо, което искаш да подариш на аудиторията. И докато мислиш какво да е то, само да те попитам за осъзнатостта, като си говорим, ти била ли си някога на психолог? Отлично любопитство питам. Да. Бях един единствен път. Между другото, в последствие търсех тази година заради сина ми, защото вярвах, че той няма да се умее да се изправи след втората операция. За щастие успя и може би той ще реши дали иска или не. Аз потърсих психолог в момента, в който се разделях с бащата на децата ми. Mm-hmm. И отново този психолог го потърсих по-скоро за тях, за да знам аз как да подходя, когато трябва да им съобща новината, че всъщност семейството им се разпада в света, в който те са си го представили. Те на каква възраст? Малкият беше малък, той беше на 4, но големия беше на 10. И това си беше доста чувствителна възраст. Така че тогава, и всъщност се сещам за още веднъж, когато потърсих психолог, това беше заради моята племенница. Очевидно търся психолози не за себе си, а за другите, което само по себе си показва, че има някакъв нали, скрит проблем, но както и да е. Моята племенница, това е първото ни дете в семейството. Аз винаги съм си я припознала като моето първо дете. Тя беше тръгнала по един много лош път. На 17 години го удари на бунтарство и буквално бяха
имаше нужда, почти беше под риск да не завърши гимназия. И тогава викнахме да живее в къщи една година, за да можем да я изправим. И трябваше да ходи на психолог, от който тя бягаше, беше, буйстваше, имаше едни такива бунтарски настроения. Аз просто отидох при този психолог, за да ме посъветва как да подхождам с нея и какво трябва да правим, за да сме сигурни, че няма да я загубим. Успяхте? Успяхме, слава Богу. За една година успяхме да я изправим, завърши и замина да учи в университет в Германия. Супер. Аз си дам сметка колко конюнктурата, нали, с психолозите в България, психотерапевти, така е доста неясно и е трудно да си избереш. Но го задавам този въпрос, защото ми се иска и в тази посока да помагаме малко повече като култура, да знаеш, че има такава помагаща професия и не е нужно с всички битки да се справяш сам. И пак в началото почнах в анонса, сега може би и с това ще завърша, че аз лично не мога да си обясня защо с толкова бавни темпове развиваме този фокус към собственото си ментално здраве и как за всяко друго нещо можем да дадем пари. Много повече се погрижим колата ни да е в ред, а пък не разпознаваме собствените си признаци, леки симптоми, които така на психологическо ниво се случват. Така че ми се искаше, не знаех, че си ходила, но се радвам на този отговор, освен за децата. Да, да. Определено. Това е, има една стигма, че да ходиш на психолог е нещо, значи нещо не си вред, нали? Луци, което е борба, която трябва да се което води. Което е част от фиксираното мислене отново, т.е. ти не си трябва отворен. Всеки трябва да е наясно, че това е необходимост, за да си здрав, трябва твой ум да е здрав. И също така с ума можеш да променяш действителността си. Това са доказани в момента. Много средства се хвърлят в невропсихология и има много, много вече емпирични доказателства как изключително може да се управлява ума, за да си създаваш реалността и да възприемаш нещата по един или друг начин. Съответно и резултата да е съвсем различен и да повлияваш и депресии, и психосоматични заболявания и много други такива неща. Та ми се иска и в тази посока малко да сме полезни като култура на грижа към себе си, а това е и отговорност за собственото ти състояние. Категорично. Добре, ето ти нещо за писане, ето ти тефтер, ти си на ход. Аз си пия от твоята напитка, която са брани билки някъде. В България ли са билки? Да, всичко е българско. Няма да си пия някакво животно, ти е харесала билката, така че изпи преди мен. Малко е дългичко. Нещо, аз слушам морето и се наслаждавам на това, което виждаме. Още веднъж използвам повода да благодаря на партньорите ни от Порто Елея, че ни осигуриха това като гледка, като атмосфера, като вибрация и магнетизъм. Добре. Да, ще ни го прочетеш. Един мой любим цитат на Марк Твен, който доста олицетворява и това, което ти се опитваш да направиш с този подкаст. Не са напълно точни думите му, но смисълът е този. Да. След 20 години ще си по-разочарован от нещата, които не си направил, отколкото от грешките, които си направил. Затова напусни сигурното пристанище, разтвори платната, отплавай и дързай. Вау, супер! Много ти благодаря, Светле. С всичко, което си казахме, съм убедена, че каквото и да решиш да правиш от тук нататък, ще се справиш. Просто виж кое искаш да е следващото пристанище и не вярвам да има спирка, само да сме здрави. Ние и децата, ние и близките ни. Пожелавам това на теб, пожелавам на всички, които ни слушат и гледат и наистина да виждаме кои са важните неща и някак това да ни смирява и да ни прави по-осъзнати. Много ти благодаря. Благодаря, Милена, че споделихме морето с теб. Прекрасно място.